И здравейте всички, аз съм БГ и тук съм с Цецо Гейминг. Здравейте всички. И ще играем на Саймън Каза. Аз съм Саймън. Да съм нали за това. Така. Саймън Каза, клекни. Саймън Каза, стани. Саймън Каза, отиди до ей там. Къде? Ей там за 3 секунди. 1, 2, 3. Сори. Ай! Добре, бе. Свърка. Сега съм Саймън. Чакай малко, дали си Саймън? Но виж, няма да правим такива, ето те не честно. Само с един човек, не знам дали ще стане Саймън. Нищо сега, давай да видим какво ще стане пък. Добре. Саймън каза, кликни. Оп. Стани. Забуми. Това ми стъпо. Не бях казал Саймън. Да. Добре, сега съм Саймън. Аз тук само печеля някакви пари. Обаче без, ако примерно си сгрешил нещо, без да такова. Без другия да те уби. Добре, ще играем. Като ние не сме Саймън, ще играем с ножки. Добре. Така, Саймън. Добре. Да. Саймън каза седни. Седни. Стани. Поеме. Вижте. Какъв е чот? Окей, така съм смък. Айде, хвърляй си оръжието. Да, аз го хвърлих. Готово. Чакам. Сега аз го хвърля. Кой се хвърляш, бе? Съм забрал да играя вече. Саймън каза, кликни. Саймън каза, стани. Саймън каза, кликни ляв бутон на мишката. Какво? Саймън каза, не кликай десен бутон на мишката. Саймън каза, кликни. Стани. Саймън каза, ела с мен. Саймън каза, отиди на всичките да стани. Саймън каза, искам да гледаш само в мен. Сега ела с мен. Това ми щъпо. Как и да е? Забавно е. Чай си купя по-хубаво оръжие, да му ето убил от първия път. Аз го хвърлих вече в моята база. Добре, не ме интересува. Хайде извън. Така, Саймън каза кликни. Стани. Искам да чувам по-добре, че направо този звук от играта ще го вземаш, ще го изключаш, чакай малко. Изключи го на мен не ми пречи общо звук. Така ми е по-добре. Защото от тебе не те чувам, вече си по... Драги зрители, няма чувате и че трябва да говоря малко по-силно. Аз вече съм се усилял на макс. Усилвайте на макс и толкова. Да, наистина. Усилете слушалки просто на макс, ако не си... Да, давай. Саймън каза, кликни. Опа, чакай. Саймън каза, гледай само в мен, докато си кликнал. И ела с мен. Саймън каза, стани. Скочи. Това беше тъпо. Гледай се да съчилиш да мацилиш гласа, да мой да умирам от първия път. Аз покачвам пари само за пистолети, човек. Да, хубаво.